Здравейте, аз съм Катерина Костадинова, PR и контент маркетинг експерт в Софтуни. До мен е Цветина Калчева, която е един от успешно завършилите студенти от Софтуерния университет и днес ще ни разкаже малко повече за своята история с Софтуни. Здравейте, Цветина, можеш ли като начало да се представиш пред нас? Здравейте, казвам се Цветина Калчева, завърших математика в ФМИ на Софийския университет, след това записах и Софтуни. В момента работя като джуниор девелопър. Страхотно. Много ти благодаря. Можеш ли ни кажеш как започна историята ти с Софтуни? След като завърших магистратурата си в Софийския университет, започнах работа в банковия сектор, но исках нещо по-динамично след една година, докато работех там. Един мой приятел ме насочи към Софтуни и реших да запиша Basic нивото. Не бях много сигурна, понеже имах два семестра програмиране в университета, но реших да опитам. Все пак това е динамична среда и винаги има нови технологии. И продължих, изкарах добра оценка на Basic и продължих нагоре по пътеката. Добре, а какво се промени за теб след Софтуни? По време на техмодула започнах работа като джуниор девелопър. Благодарение на преподавателите в Софтуни придобих доста практически умения и знания и успях да се реализирам успешно в тази сфера. Добре, а за финал можеш ли да отправиш твоя ключов съвет към бъдещите програмисти? Честно казано, по време на ОП модула имах моменти на много големи съмнения и бях готова да се откажа. Беше ми много трудно да работя и да уча, но намерих достатъчно мотивация в себе си да продължа и да завърша и този модул. Страхотно. Така че не се отказвайте, всяко хубаво.